Ирининка, можем ли да комуникираме невербално чрез танц? Да, то всъщност даже това е основната комуникация през танца. От толкова години вече наблюдение, това е и причината, поради която толкова много двойки са се зародили в школата, толкова много близки приятелства, създавали са се малки и по-големи общности, т.е. групи, които са се намирали през танца. Танца изключително бързо създава усещането за близост и за доверие. И особено когато е такъв тип, какъвто е нашия народен танц, който по дефиниция си създава общност, това става много по-лесно. Естествено, на следващия етап хората преценяват доколко си пасват и дали действително това е правилното усещане, но да, можем да комуникираме така. Колко двойки са се създали чрез хороводец? Нямам идея. Имам съмнението, че за една немалка част от тях дори не знам. Но доста. Над 30-40, нямам представа.